Ние единствено имаме против това вето, тъй като смятаме, че до някъде президента е подведен, ние това го написахме едно писмо до него, поради факта, че имотите, които ние сме извадили от земеделския фонд, манипулират се общественото мнение, че видите ли, те вече започвали да пустеят, тъй като дълго стояли празни. Пустеят, може би има пустеещи, но това са имотите, които преди това са били пустеещи. А онези, които бяха обработвани и извадени от земеделския фонд и не сме успяли да ги застроиме, заради което сме ги извадили от земеделския фонд за инвестиционни намерения да приложиме, те продължават да бъдат обработвани. Президента прокламира, че член 21 от Конституцията защитава земята, но в същото време Конституцията защитава и частната собственост и разпореждането с нея. Тоест ние не можем да слагаме на една теглилка и да натискаме с крак и да твърдим, че член 21 е над други останалите членове в Конституцията, които защитават частната собственост. Земеделски земи трябва да се ползват земеделски цели. В момента се облегчава изключително процедурата за промяна на тяхното предназначение с възможност тя се протака безкрайно. Аз смятам, че това се прави спекулативна цел, за да могат собствениците да имат безкрайно време да търсят инвеститор, купувач и тогава да финализират процедурата и да конкретизират точно какво ще правят. Това противоречи на Конституцията. Тя изисква да има доказана нужда, когато се сменя предназначението, а не нуждата да се нагажда спрямо бъдещи инвеститори, а да започва предназначението при неясни параметри. Смятам, че ако депутатите държат на този закон, те трябва да подготвят нов законопроект, който да мине всички законоустановени процедури, да мине през две гласувания и тогава да видим какво ще решат. Но в момента да го подмушват в друг закон, да предлагат на второ четене промени, които излизат извън обхвата на първоначалния законопроект, е противозаконно и не следва те да го одобряват повторно.